Аз бях в гимназията, учих в Американския колеж в София първите 3 години, 8, 9 и 10 клас. И след това на 16 години заминах за Лондон в една гимназия. Участвах в конкурс на Българската асоциация по четене. И спечелих стипендия да уча в гимназия в Лондон. И на 16 години заминах, без семейство и приятели, и останах вече 8 години и съм в Великобритания. Началото винаги е трудно, но до някъде, колкото по-ранна възраст, имам чувство, че поне когато съм виждал и мои приятели, които дойдоха по-късно, на колкото по-ранна възраст заминеш, толкова по-лесно някак си се адаптираш към средата. И когато заминах на 16 години, бях доста, имам чувство, че бях доста по-отворен към света и с някакво такова вълнение заминах, разбира се, и с липса. Анекдоти има няколко за това с какви хора се запознах. Същам се, ние живяхме в една къща 6 души, само международни ученици. И първата седмица имаше и двама японци, които бяха на директна стипендия с училището, които обаче английски им беше слаб като цяло. И си спомням, в първата седмица закусахме сутринта и един от японците, Юкио, влезе в кухнята и аз закусах и го питах: добре, Юкио, колко е часа? И той ми каза: да! И повече нищо, нали, това беше единствения му отговор. И оттам, нали, след това майка ми пита: добре, как са хората около тебе? И им разказах за това. А иначе, по отношение на българите, също много интересна история е, че аз бях в училище, мъжко училище, от 1400 души. И от тия 1400 души се оказа, че имаме двама българи. И ние не само, че имаше двама българи, но се паднахме в един клас от 20 души. Като математическата вероятност, аз съм историк, но предполагам, че е малка това нещо да се случи. И въпреки това, ние първите три седмици не знаехме един за друг, въпреки че сме в толкова малък клас, тъй като неговия баща е нигериец, майка му българка, и той беше с нигерийски имена. И се говорихме на английски доста време, докато той един ден не ме чул да говоря на български по телефона. И тогава така, след това говорихме само на български. Интересното е, че сега, вече 8 години по-късно, се получи така, че и двамата в момента живеем в Нью-Йорк. Интересното е, че според мен с глобализацията и комуникациите едновременно се чувстваш повече граждани на света, но и в същото време можеш много повече да запазиш своята собствена националност. Това, че аз имам възможността, че се връщам в България, да общувам с много българи, нали, дори по интернет и често поддържам връзка с всички мои познати, според мен ми е помогнало да съхраня българското и аз все още се чувствам като българин най-вече. И това е парадокса според мен, защото, нали, казваме, всички пътуват, толкова много обикаляте света, вие вече, нали, не сте българи, а сте някакви граждани, нали, на света. Да, в един момент да, и това е прекрасно, защото се отваряме и виждаме всякакви различни култури, но смятам, че в същото време, благодарение на комуникациите и технологиите и всъщност тази близост, ние съхраняваме и българското в нас. И като гледам поколения, които са все пак заминали години преди нас, при тях има едно отчуждаване, нали, поради разстоянията, поради това, че все пак е било и скъпо да се пътува, трудно по време на студената война, още ако говорим за още по-предни поколения, което при нас пък го няма. И ние имаме тази свобода да се връщаме, да отиваме, да се чуваме с близките си и общо взето да останем българи, ако искаме. Вие се събирате българите, предполагаме, и в Лондон, и в Нью-Йорк. Какво си говорите за България? Честно. Ами винаги си говорим често. Аз имам много интереси в политиката, следя новините, ядосвам се. Често си говорим за политика, как ще се оправят нещата. С воля. Трябва да се оправят, това звучи малко като клише, но има начин. Аз не смятам, че България е процес е необратим. Ако става въпрос за това как ние да се върнем, все пак има много голям брой българи в чужбина, дали са 2 милиона и 600 хиляди, между 2-3 милиона, така или иначе, без значение от статистиката, броя за нашата държава е изключителен и много сериозен като проблем. Защото за една държава от 7-8 милиона, която те първа догонва богатия клуб, в който е била приета Европейския съюз, всъщност най-богатия клуб от държави в света. Това е един необходим ресурс, който ние благодарение на свободата сме загубили. И малко постепенно, според мен, трябва да има целенасочена политика за връщането на една част от тези хора, защото това според мен много ще помогне на България. Каква да е тая политика, след като вие трудно намирате добра компания? Работни места, които ви дават право на развитие, които ви обещават така едно добро кариерно развитие? Според мен са две нещата. Ще ви кажа, че за мен, разбира се, заплатите няма да бъдат толкова високи, но това не е най-важното. Защото отношението и средата, в която живееш, е по-важна от парите, които правиш, за когото и да е било в чужбина. Ако
имаш възможности и за развитие, за това да ти да допринесеш в процеса. Значи ние отиваме на Запад и сме влизаме в едни големи корпорации, влизаме в една такава вече толкова оттъпкана система, където ние сме по-скоро някакъв, някаква гайка или някаква част от тази машина, която помага на, нали, на нейния процес. Но в България ние можем да наистина да развиваме и да допринасяме, и това е много важно. Това, което ние ще оставим след себе си, ако имаме тази възможност и ако имаме тази среда. Тоест не е важно само паричното заплащане, важно е, разбира се, трябва да имаме някакъв стандарт нормален на живот. Това, без това не може да се говори за връщане. Но оттам нататък уважението и отношението и средата, в която си, е много по-важна от нулите, които ще ти бъдат заплатени. Но това е едното нещо. А второто е закона и вярата в правосъдието в България. Защото дори да имаш добра заплата и добри финансови възможности, може би да си изнесеш образованието в чужбина, ние сме учени на Запад, може дори здравеопазването не трябва, но в крайен случай може. Но сам закон не може да раздаваш. И докато и общо взето от българите в чужбина, с които аз съм си говорил, винаги ключовата причина, поради които те продават всичко тук, заминават за чужбина, не искат да свършат повече, е по някакъв начин това чувство за безсилие и онеправданост пред закона. Това, че на тях им се случва някакво посегателство законово и те нямат какво да направят и държавата не ги защитава. Дали е кражба, дали е палеж, дали е побой, дали е семейен раздор, дали е граждански процес. Докато ние нямаме вяра и докато нямаме действаща съдебна система, докато няма наказани престъпници, докато няма, ще го кажа директно, ще ви го кажа директно, мутри и политици, докато няма затвора. Защото трябва да има и защото за това, което се случи последните 25 години, има изключително много престъпления, изключително много, има убийства дори, които останали така безнаказани. И тази вихрушка, която общо взето управлява, и докато това нещо, този модел не се разбие, няма някаква справедливост, поне в начален етап, това не може да се вдъхне доверието на хората в чужбина, че те могат да се върнат тук и ако си направят бизнес и къщи и семейство, някой ще ги закрие и някой ще има държава, която да ги пази. Защото закон сам не може да раздаваш.